Ограда. И зад него и той не го вижда, разбираш ли. Знаеш ли, ако станеш плочка, къде да се скриеш? Даже имам чувството, че ме дивчиш в ухото понякога. Толкова реалистичен Виж такива. си кръчето, къде ходи. Оре, къде ходи? Те отиват двамата. И виж, зад него някакви блокове. Да. Защо не помахаме по кънки? Искаше да отидем да убием Сикъра. Не. Знаех си. И аз не щях. Знаеш къде се скривам, когато стана на плочка? Къде? Ей там в унъс каштурка, в водата, нали, до единия... Да, на два клаза. И никой не ме намира. Какъв е този звук? Аз как слагам наковалня? Майка се блъскаме един от друг. Аз не съм си включил звука. Да. Никой няма ни намери. Мене става скучно. Чува ли се Анджела, като го слагам? Да. Някак все едно, че чукаш по себе си. Честно. Я прочети някоя книжка. Как го правиш? Като се слагам блока. Аз също. Нали имам няколко блока в инвентара. Да. Само докато... Чай. Я виж, гледай ма сега. Дали ще ми се махне букшелф от главата? Не, виж, Сикъра. Леле, и то има още един, другия Сикър. Къде си? Си. От тук мога да ги трепя. Да! Глупаци! Между другото, знаеш ли кой е троловия предмет? Кой? Ето да тролиш другите. Защото е малък. Торча. Торча? Да, да. Аз искам да си купя оная книга да си избирам какво блокче да съм. И винаги ще се избирам на съм. И тя... Те намират много трудно, разбира се. Ние бием. Аз ли те се боря? Да, yes. Още един хайден сик. Добре. Обаче къде? В Декасъл или пак? Да. Защото другите не играят в другите. Да, свет. Декасъл е добрата ареда за мен. Гледай сега, човек. Аз обичам. Аз не съм играл никога Санд Вилидж. С кой? Санд Вилидж не съм играл. Аз съм играл във всички. I'm the pro! Санд Вилидж, какво представляваше? Той дето... един черен път мисля, че беше с коли върху него. Не, това е Никтон. Санд Вилидж, де да знам, аз не съм чел имената. Просто съм играл. Единия беше като пустиня такова, дето всеки път като играя в него ми лагва и ме изхвърля от сървъра. Значи едни каштурки такива пясъчни, от пясъчен камък. Давай! Добре, искаш да ти кажа моята тактика? Как се качвам? Затичвам се и скачам на последното на ръба. Ти какво си? Сикър. Верно ли е? Да.